Мъртъв един. Двама мъртви. Ich bin der Beste, Digga. Къде си ти долу? Средният етаж. Чувам стъпки. Тук има лола киста. Долу са. Още един. Горят ме. Убий. Как ти не са лайпнати, бе, Дига? И още има стъпки над нас. Да. Лола киста има е тук отгоре. Добре, ще го... Дай ми го ти? Аз имам. Тук е! Ебати нуба. Чао, стига. Къде е тимейта му? Горе каца. Добре. Хубаво да го гоним, бързо. Излизаме и двамата. Чакай малко. Лоу, лошо. Не ме дигай. Играй. Другия е тук някъде. Ето го. И още един каца. Да, горе, да. И още каца. Аз май ще стъпна горе да видя. Чакай. Няма никой горе. Абе, тук е, внимай. Да, един каца горе. Къде е тимейта му? Тия са на ливинг. Там има един. Ноки. Окей. Тимейта му е на ливинг. Тук долу има. Тук. Ево. Как? Нок. Дига, как не го... Оцелях от два пъти, дига, с карай на умря. С пинт, дига. Там отзаде. Два пъти го оцелих. Карай на умря. Тига. Тая въртка почва като на бифа въртките. 8 кила имам. Кога направи 8 да биеш? Къде? Кой? Брат, двама тук убих веднага в началото с пищак. И тук, там и то... Его е тук долу. Его е. Да. Много е лоу. Аз ще го пусна. Толкова е лоу, брат, не можеш да представиш. Тимейт... тук, брат, има също един. Не викам този път. Брат. Там отзад има един. Внимай, тук долу дойде един тим, един го убиха, ма. Тига, бати, тига. Аз личен наш. О май гот. Опак. Брат, аз ливам, аз няма. Чакай, не ливай. Играй. Не мога да говоря, аз нямам право да говоря. Гледай, и остава вратата. Тия са ботове, да знаеш. Там. Долу. Още един. Лоу. Даун. Внимай, че снайпват от... Толпа, как затъгваме снайпа? Дига 12 кила. Сега, was das für eine Runde jetzt schon, Digga. Sieht nach einer guten Lobby aus. Аз играя с снайпа. Там долу. Толкова как хота с педараса как. Брат, при мене! Долу! Още един. Абе, защо нямам ги хертед, бе? Какво имам? Тига, ние сме купили още лоуди. Тук има още един някъде. Това горе. Горе го фърлям.
Внимай, че има, внимай! Чакай, найс. Къде ти имайте, бе, Каца. Долу каца. Ей, тук някъде долу кацна, или? Ех, тия как снайпват. Ех, винаги. Крак съм се. Тига. Ей, ще умрях. Пари орбит. Направих, аз имам орбит. Ей, брат, тук на ливинг, да, ходим, бе. Не мога го пропускам. Дига, тия хупиндове. Как ви го крадна, дига, ти си брутален, дига. Не! На контрол касата, да. Лоу е то на контрол. Мале. То взе ли го при тебе? Единия, да. Чакай, още един има, е там. Да. А, то отиде в... не, тук е. Тук е. Вътре, вътре, вътре. Много е лоу. 15 кила, дига, да скид напад, да. 15 кил сега. Още един. Найс. Мъртъв. Го е. Найс. О, от контрол снайпват. Ела тук да минем, ела тук. Де да снайпер? Ходиме че зоната, Ела да направим орбит, дуз. Не е нужно орбит, само дрон, вземи още едно просто. Аз прав. Не. Добре, горе на фактори, визингут, тига. Тига, Grandmas. Einer Noki bei Grandmas. Ohne Scheiß, die Model L, ne? Oh, hab ihn sogar. Geil. Digga, 16 Kills, was geht? Aber jetzt schon 16 Kills, Digga. Ey, lass den bei Haber ficken. Komm, lass zu Haber. Scheiß drauf hier. Der ist alleine, der Bre. Okay, you wonder where... Schau ihn an, was macht denn der? Wo war der Torwart, Digga? Ай пик, да. Кракна. Да. И аз имам 13 асиста, дига. Не, имаш 7 асиста. Да, ама общо 13 Един, на ланда. Ела, орбит. Ей, купи оръжие. Не орбит. Добре, дрона тогава. Само дрона пускай, да. Брав, alle hier. Брав, трябва да ги изчакаме. Oh no, man. Right. Но да ги изчакаме тия хубиндове, че те са трябва да излезат в трен въздухите. О, да. Ето, излезнаха. Айде, излез. Ляво. Oh, Richtung Zone, weil sonst werden wir... Един е снайпна, да знаеш. Chemical ist Chemical... Oh, lass auf Chemical. Komm, ich kaufe einen Wiedereinstieg, okay? Какво е? Auf Chemical. Ако няма никой, да. Отгоре ли? Да. Да. Дрона? Те са на призън всичките. Ма в призън не е в зоната, дига. Няма смисъл Digga, да ходим. einfach, what the fuck, Digga. Alle Prison. Всичките там.
Кулата, Digga. Не можеш да качиш догоре. Що? Не може. Ето? Иди. Ма и двамата там да ги не знам колко бе. Его е горе. Лоу! Да! Един е много лоу също. Аз кракнах двама. Там, то кракнат, крак. Те дойде долу много има ли? Добре. Той е. Той е. Cracky! Down. Окей. Immer noch alle da. That's smart. Един е снайпер. Zelo! Nice. Един е лонг. Хвали граната там или гати. Не гасни, не стига до там. Die müssen da jetzt weg, Bratte, die müssen da jetzt weg. Те ще го... Da. Low, sehr low, keine Platten. Chill up. Ja, die verbissen sich. Oh, ne. Там долу Industries. Там има един. Мгм. Те се трябва да излезат. Качва се горе. Да контаминирам. Да. Ето го, долу, излезнаха долу. Един е мъртъв. Да. Още един. Мъртъв. Найс. Долу ги Индустрис. видях. Дай дрона. Няма. Гаси. Вземи си още едно гаси. Имам аз. Noch zwei Teams, два отбора. То подкръди бе! Не, видя. То дига не знам откъде бе. Той кемпеше там по идола. Аз паднах сега. Какво ме купиш на бързо? Пише ландна отгоре. Не знам къде ще ландна. При тебе! Още един пускат. Пред хеликоптерата. Аз нямам план. И тот! Много е. Браво. GG, Digga! Boom, Digga! Neuer Killrekord, Digga! Endlich, Digga! 22 Kills, Digga! Правите рекорда? Да. Аз имам 25. Yeah, man!